следващия принцип. Номер 5 ли сме? Да. Mm-hmm. Вярвам, че спестовността е от съществено значение за добре подредения живот. И че икономиката е първостепенна необходимост за стабилна финансова структура, независимо дали в държавни, бизнес или лични отношения. Оха. Първата ключова дума – спестовност. Да. Разбира се, нещо, което е изключително важно, тъй като колкото пъти да сме говорили за управление на финанси, винаги сме си говорили за заделяне на определено количество ресурс, които са първоисточника на управлението на финансите, тъй като ако нямаш нищо, няма как да го управляваш. Нали? Така че спестовността, значи това е преди 100 години, спестовността е от съществено значение за добре подредения живот. Винаги е било и една много полезна книга, която мога да препоръчам на всеки един от вас, Най-богатия човек във Вавилон, прочетете я. В момента ми бяга авторът Карлсон Клемент. Да, не съм аз по авторите. Не съм аз сигурен за това. Заглавията на книгите, да, но по авторите е абсурд. Книга, която ни учи за това как да спестяваме, първо да плащаме на себе си. Скъпи приятели, не случайно този принцип е много полезен в момента за всички занимаващи се с имоти, защото пазарът се обръща. Пазарът съвсем скоро няма да е този буен луд пазар, на който дигаш ръка и правиш сделка, а ще има много по-малко сделки, респективно, може би по-малко играчи, много от нашите колеги ще излезат от пазара, но само професионално работещите ще останат. Но за да издържиш на бурята, трябва да имаш здрави корени. Здравите корени в финансовата стабилност се коренят в спестовността. Какво означава това? Минимум 10 или 15% от всеки един лев, който изкарвате, трябва да отива в спестовна сметка, от която да излиза към инструмент, финансов или някакъв друг, който ви носи доходност. Дали ще става въпрос за акции, облигации, инвестиции в недвижим имот, в нов бизнес или да ги дадете на някой срещу лихва, вариантите са много, но грехота е парите ви да стоят просто там и да не се обработват и да не носят допълнително пари. Книгата Най-богатия човек във Вавилон точно това говори и представя лихвата от парите като децата на златните монети, mm-hmm, и техните златни деца, а именно другите монети, които изкарва. Прочетете я и разберете това, което си говорим и ние включваме в офиса. Палачинката се обръща. Обръщайки се, това означава, че трябва... За някой е проблем, за някой е възможност. За тези, които са спестявали и са управлявали добре, когато са правили много сделки, въпреки че моята теория е, че можеш да правиш много повече сделки по време на криза, mm-hmm, сега е чудесен, защото може да имате допълнителен доход към личните ви ежедневни или ежемесечни пари, ако спестените пари ги управлявате добре и неусетно да подсигурите един пасивен доход, който ще ви помогне да живеете по-спокоен живот или да решите да се пенсионирате по-рано. Ти имаш ли някакъв коментар на тази тема? Друг? Да, имам във втората част на изречението. Икономиката е първостепенна необходимост за стабилна финансова структура, независимо дали държавата, бизнес или в личните взаимоотношения. Ей, тук само ще кажа нещо. Ако прехвърлим икономиката в контекста на бизнеса си, икономиката ще има значение на нашата икономическа визия или на нашата бизнес логика, работейки нещо си или управлявайки определени лични финансови взаимоотношения. Това, което искам да кажа тук е, че не можем да работим само това, което работим като нещо. Винаги има икономическа част, винаги има бизнес логика. Не можем просто да си позволим да правим огледи или да качваме снимки. Винаги трябва да сме, запознати на ниво микрофактори икономически, на ниво макрофактори икономически, на първо място, за да управляваме собствения си живот. Дори ако щете личния си бюджет, финансовата си свобода, на второ място ние сме бизнес с недвижими имоти, това са най-ценните финансови активи. Ние трябва да работим с икономическите закони, които са на пазара, а за да работим, ние трябва да сме наясно с тях и според мен не случайно Рокфелер го е казал, по простата причина, че ние трябва да сме наясно, да не казвам експерти, но трябва да работим в дълбочина с тази материя. Ако не познавате най-лесния начин, обърнете се към финансов консултант, защото парите, които вие изкарвате, много лесно могат да изтекат пред пръстите ви, особено ако нямате бюджет, а тези, които остават, ако не се управляват правилно, ще бъдат изярени от инфлацията и от нещо наречено пропуснати ползи. Затова най-доброто, което може да направите, разберете как работят парите, попитайте правилния човек и ги управлявайте умно.